Точно така, пред нас е Светлан Кондев. Господин Кондев, как видяхте вие този двубой и доволни ли сте от точката, която взе Монтана днес? Не, от точката не сме доволни, защото на нас не бяха жизненно важни три точки. Но матча го видях. Един отбор се стараеше да играе в футбол, а противника да руши играта. Бяхме подготвени за този сценарий. Бяхме разучили отбора на спортист Логи, че играят по този начин. Дълбоко пребрани в тяхната половина и разчитат на контратаки. Момчета направиха всичко възможно да пробият тази сгъстена защита, но нямахме шанс и малко създадахме в атака чисти положения. През първото по време имахме две ситуации и второто горе-долу. Да, центриране на тия неща, мелета, които се получаха от игрово, не ги броя, но не направихме достатъчно в атака да ги затрудниме. Усети ли се напрежението във вашия отбор преди факта, че сам казахте, че този матч беше задължителен за печелене? Ми не, той всеки матч, то без напрежение не може да се играе, така че напрежение няма в отбора. Момчетата имаха голямото желание след успешния матч, който направихме миналата седмица, да спечелим нови три точки и да ги добавим, но не можахме. Продължаваме напред. Идва другия матч, който е в петък, пак важен матч, така че... Кой ще бъде обаче треньор на Монтана в следващия важен матч? Този въпрос аз не мога да ви отговоря. Той е въпрос към ръководството. Ще има старши треньор, така че това се знае от другата седмица. Тоест няма вие да водите отбора в срещу Белащица, това ли да разбираме? Еми, сигурно не. Трябва да има старши треньор. Не може, аз съм за два матча, тук и така. Вие лично доволни сте от работата, която свършихте за тези два мача? Не, аз не мога да се дам само оценки. Това мога да го дадат анализатори, специалисти, които са. Направих всичко възможно. Отбора да покаже друго лице. Просто отбора, бъдете сигурни, че на Монтана от мач на мач изглежда по съвсем различен начин. И мисля, че ще има хубави дни пред отбора. И финално, има ли потенциал този отбор на Монтана да се пребори за влизане в ФБТ Лига? И има, като виждате какви футболисти имаме с толкова мачове, където са на професионално ниво и в ФБТ Лига, където имат, виждате, че това е, нашия отбор е комплектован, селектиран, имаме конкуренция, така че ние вярваме в това нещо. Добре, благодаря, пожелавам успех. И аз благодаря. Явно Светлан Кон...